Значи с това клип ще ви покажем как общо водорода, като се добави към пиролизни гази, мазутни горелки, горелки на водородна маса, как унищожава въглерода, чернилката. Като в тече едно мини пиролизно пакенце правим, с всякакви видни бокуци. Гума, найлони, дъски. Така. Нещо това. Пише се това. В случай използваме горелката на клетката от колата 2 литра на минута газ колата. Използваме ние горелка. Водородната горелка, ако се вкара директно вътре, значи този огън гори без кислородно. И реакцията за отделяне на метал от това, че е много бурна. Така. Ето е горелката. Това са 30 ампера. Така. Кратък кръв и отделянето на метал веднага трябва да започне. И не внимателно се представлява, защото това сигурно много да отделя. Да, по-добре да отделяш на това са природни газове или метана, който се върна при природни. А не е всички това е така. Тук се стоя газ гори. Така. Значи тази чернилка или пушилка, при добавянето на горелката с общ водород просто изчезва. Няма. Няма. Край. Просто унищожава дима. Въглерода се свързва с водорода, се получава метан. Сега си пуши. Такова пушек задръпва всичко, подмини и е сакно токсичен. В случай горим отпадъци. Те са страшно токсични. Без намесата на общ водорода това няма възможност. Няма. Няма. Я пак. Просто изчезва. Просто водорода ги изгаря. Изгаря фазите. Това става двигателите в мазутни горелки, в горелки с горело масло. И се дига, ако същия газ се вкара в смукателните тръби на компресорните станции. Защо се дига каперето на котела. Това е доста сериозно. Ето на тая единица просто изчезва, като се добави общо водорода. Няма. И по този начин абсолютно може да се изгарят всякакви отпадъци на общините. И да се произвежда метан. Това е метан, един двигател и произвежда ток за целия град. От отпадъците. Давай! няма никакво.
не е направена за първата цена, привежда чистина към контролера. Но това е ефект. Няма нищо. Това са гуми, пластмаси и полимер. Тя да сме отгоре ти. Просто че на пушека всички вредни мисли няма да се отпожава. Всичко. Всичко става в автомобила. Перфектно. Това е гума, вие токсини са от изгаряне на гума, пластмаса, полимер. Край. Нямай. Това е чист газ, който директно разграва генератори. Тя е алмани. Това вече почна, това се е смесено с метала. Значи това се вече пиролизен газ смесен с това, вече не го става. Вече пиролиза. Това се вече пиролиза с H2O смесено. Това е вече. Това е пиролиза. Същия начин е това се смесва водопроводите на горелките. Мазут и всякак. Няма е какво така. Давай. Това е. Така, вече пиролизата е много хубава. Това е газ, в принципи горим, трябва само да се. Ето го. Край. Това е. Само ще да се сбира. Газ стоя.